Емил, Ралица и Венелин са тинейджери. Още като деца тримата решили, че ще помагат на хора в беда, като правят благотворителни концерти. За тогава, ни малки деца, събирахме суми като 400-600 лева. И вече оттам продължихме, като се запознах с тях, срещнахме се с община, читалище и почнахме да правим и там концерти. Срещаме се с хората, искаме документи, да видим, че точно така, детето е болно или човекът е болен, от какво е болен, къде трябва да отиде каква му е болестта. Абсолютно всичко се запознаваме с самата болест и разбираме какво трябва да направим. Тримата сами организират благотворителните акции, свързват се с известни лица и ги привличат към каузите си. В принцип им поемаме 1/2 или 1/3 от пътните разходи, които отново събираме от нашите джобни пари. Но благодарим на всички доста изпълнители от БГ музиката, от поп-фолк музиката, така слушани изпълнители и се надяваме да стават наистина все повече и повече, които да ни подкрепят. Само през миналата година тинейджерите са събрали средства в помощ на над 10 души. Един от тях е 38-годишният Данчо, който се нуждае от спешна операция в Германия. Трябва ли му 20 000 евро, от които здравната каса отпускала само 13 000. Просто семейството ми беше непосилно да се събере и един ден те ми се обадиха, ме предложиха да почна с благотворителност. Много сме доволни, защото дадоха ни импулс, че може да има надежда вече да съберем парите. Няма как да очакваме нищо, просто понякога едно благодарение е много по-добре от всичко друго. Не може да се опише с думи, да видиш ти усмивката на даден човек. Това е много хубаво. Сега благодетелите организират търг с вещи и дрехи на известни лица. Идеята им е да помогнат на 10-годишния Ради от Велико Търново, на когото предстоят още 2 скъпи операции в Израел. За тази сутрин от Горна Оряховица, Мариана Трифонова.